Къде са котетата? Да, това са котенцата. А зайчето къде е? Къде е зайчето? Къде е топката? Къде е топката? Къде е топката, Ряничка? Къде е топката? Къде е балона? Балона. Да, това е балона. Браво. А къде са чорапите? Да, това са чорапите. А къде е часовника? Къде е часовника? Тик-так, тик-так. Къде е часовника, миличко? Да, това е часовника. Къде е другия часовник? Къде е другия часовник? Къде е другия? Ето го другия часовник. Ето го. А къде е огъня? Къде е огъня? Топло. Къде е огъня? Да, това е огъня, миличко, да. Да? А къде е балона? Къде е балона? Балон. Браво! Къде са мечетата? Браво! А къде е къщата? Къщата. Това е нова дума за тебе. Къща. Ето я къщата. Къща. Браво! А къде е гребена? Гребена. За косата, Арианичка, за косата. Където си решиш косата. Къде е гребена? Ето го, миличко. Ето го. А къде е телефона? Ало? Къде е телефона? Къде е телефона? Арианичка. Това са звезди. А телефона къде е? Да, браво. А къде са пантовките? Пантовките. На зайчето. Това са твоите пантовки. Това са твоите пантовки, миличко. Това са плочки. Плочки. Ела тук да ми покажеш сега. Ела, кажи къде са пантовките на зайчето. Къде са пантовките? Ето ги пантовките. Ето ги. А я сега кажи на мама, къде е кравата? Къде е кравата? Арианичка. Къде отиваш? Ела тук. Това какво е? Покажи на мама. Зай. Зай. О, дай целувка на зайчето. Муа. Браво. Браво, Недите. О. Арианичка. А я кажи сега, къде е прозореца? Прозорец, да. Един прозорец, втори прозорец. Окей, айде сега. Покажи мечетата на мама. Мечетата. Арианичка. Кажи чао-чао. Чао-чао. Арианичка. Кажи чао-чао.